Забелязвате ли как вие носите само около 20% от дрехите си 80% от времето? Или как 80% от вашето забавление идва от 20% от вашите приятели? Или как всеки път, като излизате с компания, 20% от хората изпиват 80% от алкохола? Или дори как 80% от парите са притежание на по-малко от 20% от световното население? Забелязвате ли някаква тенденция? Това се нарича правилото 80/20 или още закон на Парето. Според него 80% от вашите резултати идват от 20% от вашите действия. И разбира се, не винаги ще са точно 20 и 80%, но принципът си остава същият. Така, какво общо има това с продуктивността? Нека ви дам 3 примера за това, как може да използвате тези принципи. Първо, нека погледнем бизнес. Нека предположим, че имате бизнес, който искате да разраснете. И вие отделяте около 80% от вашето време, избирайки перфектната визитка, перфектната веб страница и декорирайки вашия офис, така че той да изглежда перфектен. И само около 20% от вашето време отделяте за самото създаване и продаване на продукта си. Така че в крайна сметка отделяте 80% от времето си за неща, които не носят никакви реални приходи, като да прекарвате 5 часа в декориране на вашия офис. И само 20% от времето ви е това, което ви носи 80% от вашите приходи. И повярвайте ми, това е много често явление, особено с нови бизнеси. Те отделят по-голяма част от времето си, правейки неща, от които нямат реални ползи. Те само правят така, че да изглеждат заети, без действително да постигат каквото и да е. Така че ако имате бизнес, се опитайте да намерите това действие, което ви носи по-голяма част от печалбата ви и използвате времето си за него. Аз използвам този принцип и в социалния си живот. Преди година имах един куп приятели и се опитвах да отделям време на всеки един от тях. И няма време за нищо друго. После чак се усетих колко е глупаво това. Защото само една малка част от тези хора действително ми носеха приятни емоции, забавление и щастливи мигове в живота. Така че реших да отделям време на тези хора вместо на абсолютно всички. И това ми освободи толкова много време. И аз използвам това време, за да развивам бизнеса си, да чета и да живея по-пълноценно. И така дните ми станаха много по-продуктивни, отколкото преди. Сега нека погледнем живота си. Ние отделяме около 80% от времето си, вършейки неща, които изобщо не са продуктивни. Като това, да излизаме с хора, които дори не харесваме. Или които не ни носят никакви реални ползи. Или пък да изгледаме цял сезон на някой филм за един ден. Или това, което всеки прави, да седи безцелно с часове във Фейсбук. И това важи за много от нас, но просто не го признаваме пред себе си. И само 20% от времето си ползваме за неща, които водят до някакви действителни резултати. Като това да четем, да научаваме нови идеи, да ставаме по-добри и да предприемаме действия, които ни носят истински емоции и ни правят истински щастливи. Но вече знаем принципа 80/20 и е време да го използваме и да станем по-добра версия на нас самите. Ако видеото ви е харесало, може да го споделите, харесате или да се абонирате за каналът ни, натискайки точно тук. Да, тук. Линк за нашата Facebook страница може да намерите в описанието.